Здрасти! Казвам се Ради. Извинете за мъничко. Както казах, казвам се Ради и съм от България. Искам да ми помогнете да си направим един покрив. Ето ми това. Къщата хубава е, според мен, но според вас не е хубава. Или пък не знам. Но да гледаме, да си направим някаква... Нямам за сега нищо, но няма да съм отупа. Ще направя другаде нещо. И вие само стой и не гледай. Сега си имам всичко, както гледате. Така да гледаме нещо. Така. Така. За покрива трябва така да бъде. Така, започваме. Така. И така. Започваме така, всеки го знае. Извинете, но не и аз. Научих се от видеоклиповете, защото аз баш много не съм по това. Така. И сега започваме. Така. Да гледаме. Но не и тук не заобиколихме. Вот така. Обърква се нещо. Така. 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 Какво става? Не е така.
както казах, не се научих, но така ще бъде моя покрив. Аз не исках чак покрив, но нямам друга възможност какъв видеоклип да направя. Вие ми казвайте, например, какъв видеоклип да направя за някакви нуждаещи се. Каквото не знаете, мога аз да зная. Така. Омага, кой знае ли как направих този покрив. Ще съжалявате, ако бе зле този покрив. Сегнете ли на YouTube. За да знам дали да го качвам. Вау! Какъв покрив се направи, да видите ли. Гледате. И това майче беше от мене. Потребители на тук. Ето, гледайте от тук колко добре се получи. Хубаво покривче. Това беше от мене. Казвам се Ради. Моля ви, харесвайте, ако ви харесва този видеоклип. И ми казвайте какво се нуждае от мене. Чао!